Плевен, което е езиково училище, където учат английски и испански, и е донесъл специално направени неща за вас, за всички вас от българско училище Родна реч. Така, и искам да видите какво е изпратил. Борис. Не може да измачкаш. Погледнете, това са ръчно направени картички. Погледнете, за всички вас искам да ги раздам, за да направим една снимка. Заповядай. Предполагам, че вътре има нещо написано специално за вас. Това е от класа, мисля, че беше втори път, каза. Не знам, всичките са различни различни. Много са красиви, трябва да ги... Обещах, че ще им изпратим специално поздравление от нашето училище за тях. Как ще кажете, деца? Какво ще кажем на българските ученици от България, от Плевен? Благодарим, кажете благодаря. На цялото на госпожа директорката, госпожа Таня.